Какво трябва да направиш, ако имаш интерес към литературата и искаш твоите творби да станат популярни? Ако този въпрос се отнася до теб, сигурно приличаш на Иван. Той е на 27 години. С писането на разкази и есета запълва свободното си време. Изградил е стил, който се вписва в предпочитани от него формат – интернет-блог. Защо точно публикуване в блог? Това ни позволява да публикуваме текстовете в съвсем груб вариант, като драфтове, като в същото време веднага получаваме обратна връзка от читателите, независимо дали те са го харесали или не. Какви са възможностите за един автор, ако има желание да се развие по-нататък и да покаже на повече хора творенията си? Ние сме избрали интернет като медия, тъй като там ограниченията са изключително малки, може би даже отсъстват, спестявайки по този начин цялото ходене по мъките, което всъщност представлява пътя на една писмена творба в наши дни, от етапа на зараждането на идеята в главата на автора до готовата отпечатана книга. Какъв късмет ти е нужен някоя голяма компания да обърне внимание точно на твоите проекти и да им даде шанс за нещо повече от издаването им на хартиен носител? А филмов сценарий как ти се струва? Съдбата на Кристофър Паулини, който не навършил 20 години, издаде първата си книга и стана известен по цял свят, е пример как една мечта се превръща в реалност. Успехът на неговите текстове стана повод за създаването на не по-малко зрелищен филм. И в България може да се случи нещо подобно. Доста организации предоставят възможност на млади таланти да получат по-голяма популярност. Те осигуряват 50-60% от средствата, необходими за издаването на произведенията им, а в най-добрия случай пълният им размер. Излиза, че нищо не пречи да потърсиш повече информация в интернет, а вероятността да се превърнеш в следващия Паулини е съвсем реална. Трябва само да опиташ. Готови сме да обсъдим всяко едно предложение.